За нас организациите Форум за Варна е стойностен не само защото имаме възможността да обсъждаме важни и релевантни теми на градската среда с хората, но също така и да комуникираме помежду си и да изграждаме качествени взаимодействия и връзки. Тъй като фокуса на всяка една организация е една конкретна дейност, но периферните теми са важни, за да може да бъде решен проблема и да се работи по каузата на всяка една такава организация. Това е единствения възможен начин, по който ние можем да се съберем, да разберем всеки един от нас какво прави, как можем да подпомогнем другия, така че да създадем по-добри градове, в които да живеем заедно, да работим заедно и да градим бъдещето си заедно. И тук ми се иска да обърна внимание на това, че за да може да има успешна общност и за да може различни други общности да се събират и да работят заедно, е много важно да има поне една или няколко организации, които да играят ролята на медиатор. До голяма степен и ролята на много от организациите тук е такава, да могат да бъдат онези медиатори, които да съберат заедно институции, граждани, бизнеси и други активни общности, така че да правим градовете ни по-устойчиви, по-хубави, по-живи, по-близки до нас самите. Форумът днес предоставя среда за обмен на добри практики, на добри идеи между различни активисти, професионалисти, които работят в тази сфера, споделяйки добри практики от цялата страна и отвън, но споделяйки проблеми, които срещат в осъществяването на определени идеи. Това е изключително важно, защото градовете ни, дори да са различните, имат сходни проблеми и подходите към определени проблеми могат да бъдат решени с действия, които могат да бъдат приложими, естествено адаптирани към други места, но приложими към тях. Това е страхотен шанс да обменим опит, да видим как другите се справят с предизвикателства и как продължават стъпка по стъпка да развиват градската среда и да създават общности. Чрез общностите културното наследство може да бъде устойчиво опазвано във времето, тъй като само когато общността приема, разбира и оценява наследството, тя може да се грижи за него дългосрочно и устойчиво във времето. Основната цел на инициативата Форум за Варна 2025 – Общности и градска среда е разгръщането на потенциала на хората с отношение към градската среда и обединяването им в устойчиви общности на местно и на национално ниво. В тази годишното издание се включиха над 40 организации от 20 български града, както и фирми с качествени продукти за градска среда. Крайната цел е един ден в нашите градове да има сплотени и обединени граждански общности, които съвместно с местната администрация и местните бизнеси да подобряват средата, в която живеем. Благодарим на всички, които се включиха и на всички, които са ни подкрепили през годините.